Здравейте, приятели! Вие се върнахте с мен и това ми е следното видео, което аз съм го подготвил. В момента съм на село, в къщи. Пребрал съм се, защото навън не знам колко градуса. Пишете във вашия град колко е градуса. При нас е много студено, не мога да ви обясня колко е градуса, обаче много студено. И аз стоя тук на печката, тя е запалена. И да, добре, сега изчакайте маничко, ще спра на пауза и ще продължиме. Добре, продължаваме. Сега искам един танц. Добре. Да видим. Като го изтанцувам, искам да напишете в коментарите дали добре съм го изтанцувал или не. И ако искате, можете този видеоклип да го снимате и да го направите вие с музика. Можете и вие. Ще ви разреша. Сега вижте какъв е танц. Ще се върна при теб, надявам се, с плакета. Сега трябва да отида до моята сладкарница, защото там ще взема най-вкусния шоколад. И ето ни вече в моя втори дом, най-любимото място в моята сладкарница. Тук туря по 16 часа на ден сладки изкушения, докато ми заболят краката и после съм на хапчета. Добре. Хареса ли бе? Пишете в коментарите. И сега е време да сложите лайк на това видео, камбанката и да се абонирате. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, край. Вече е трябвало да се абонирате, да сложите камбанка и лайк бутона. Добре, нека да продължим. Само да си включа телефона за зарежда, защото нямам батерия. Когато видя усмихнатите лица, съм много щастлива. Добре, сега още кажем, няма нищо, така че да продължим. Това не ме спира. Добре. Така, сега почвам да ви кажа нещо. На мен най-любимият ми част е физкултура, математика и белчетене. Българския не ми харесва. Пишете в коментарите на вас кой ви е най-любим част. И пишете кой клас сте. И паралелката. Напишете. Да. Ами, по принцип това видео скоро трябва да свършва. Обаче, за да не го спирам, ще го спра на пауза и ще отида за малко, защото имам работа. И след това ще продължим видеото с тези ментос. Много са хубави. Да, добре. Ами, казвам ви. И да. Пишете в коментарите тези неща, които аз ви питах. Няма се радите. Добре, пишете в коментарите и между другото, ако се чуете това, какво е, това е малината. Малината. Не е хубава. Не ви препоръчвам да я пиете. Който я опитва, ако му харесва, да я пие. А пък на който я е опитвал и не му харесва, да не я пие. Казвам само за който не я е пил, да не я пие никога, защото не е хубава. Баба ми я донесе и аз в момента съм насел при баба. Между другото, аз съм си правил бисквитките на Squid Game, обаче само кръгче. Звездичка не съм правил звездичка, защото нямам форма звездичка. Пишете в коментарите, вие правили ли сте си? Пишете в коментарите. Добре. Днес, ако искате другата ми част да бъде как ям храни, искам в коментарите, аз ще напиша коментар, който вие ще го видите и който ми хареса коментарите, ако има повече така,
Ще направя видео с храна. Ако има повече така, няма да правя нищо. Няма да правя с храната. Между другото, аз съм направил мафини. Ето. Чакайте. Това са мафини. Моите мафини, които аз съм ги правил. Добре, сега, чуйте. Моята улица, на която аз живея, е в град Севлиево. Аз живея в град Севлиево, да, обаче улицата ми е... Моята улица е Хан Аспарух 17. На 4-ти етаж от лявата страна. Лявата, не дясната, ами лявата. И ето заради това ви казвам, елате и си вземете мъфини. Искам да напишете в коментарите кой най-много обича мъфини. Би трябвало всички да обичат мъфини, обаче които обичат мъфини, казах ви улицата. Улица Хан Аспарух 17, град Севлиево. Да. Ако искате мъфини, елате и се вземете. Няма да струват никакви пари, и че няма... Елате. Между другото, на всички коментари, на които вие ще ми пишете, аз ще ви отговарям. Обещавам ви. Ще ви отговарям аз. Аз. Обещавам ви. Не ви лъжа. Ще ви отговарям. Обаче искам... Който не се е абонирал към банката, който не е натиснал и лайк бутона, веднага да се абонира, да натисне лайк бутона и към банката. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, край. По принцип, аз на село много обичам да идвам. Да. Ще кажете, и аз пишете в коментарите друго. Обичате ли да... Чакайте, какво казах? Забравих и аз. Добре. Между другото, можете да спечелите. Пишете в коментарите кой има мини принтер. Аз имам мини принтер и подарявам ролки. Ако искате, пишете в коментарите за ролки. Казах ви улица, етаж, град. Аз дори в YouTube, като ви го изпратя, всички ще го мои последователи, не само мои последователи, всички ще го видят, които искат, а пък не могат да напишат в коментарите. Вие можете да изгледате видеото. И каналът ми се казва Христо Павлов. Ама Христо Павлов с В, не с Ф, ами с В. Той няма какво да ви уча, вие сигурно го знаете. Добре. И сега пак ще го спра на пауза и... Да, добре. Трябва да отида някъде и сега ще дойда. Чакайте. Добре, продължаваме нашето видео. Вече 8 минути. Да. Да. Между другото, майка ми има 2 деца. Аз и сестра ми, която е на село. Пак мама и тати са се вкъщи, в момента имат гости. От 6 часа. 6 или 7? 6. Бяха казали 6 и да. По принцип на село е много хубаво. Между другото, казвам сега, каня ви. Всеки 15 декември. Сега, този 15 декември 2025 година, 15 декември, от 11 или 5 часа, аз ще ви пусна видео и ще ви съобщя. Ви каня на рожден ден, рождения ден, град Севлиево, център в ресторант Джули.
може и да не е там. Ако не е там, ще бъде в Заю Байо, град Севлиево. Ако не е в Заю Байо, ще бъде у дома. Казах ви улицата, казах ви етажа, всичко. Но пишете в коментарите, ако искате да ми дойдете на рождения ден. Обаче той има много време до рождения ми ден, тъй че можете... Бая време има, до 15 декември има много време. Ами, както вие се решите, когато вие си искате ми пишете. Да, ами, добре. Така, продължаваме сега. Вие, между другото, обичате ли да играете на училище? Пишете в коментарите. Ако обичате, като дойдете на рождения ми ден, ще играеме, ще се забавляваме. Между другото, ще питам мама да направи джобове. Много хубаво ги прави, казвам ви. Вие обичате ли джобове? Пишете в коментарите. Аз много обичам джоб. И хот-дог. Ако обичате хот-дог, служете и лайк. Ако обичате джобове, пишете в коментарите. Как? Да. Между другото, тук на село сме пълни с лампи. Навсякъде имаме лампи и ето тук, не знам дали го виждате. Тук той, дето е там. Там отзад зад мене, не се вижда от мене. То дори не се вижда. Няма как да го видите, нищо. Чакайте, сега ще го видите. Не го видяхте, няма как. Сега забелязах, че няма как да го видите. Между другото, да ви кажа, дано да не се разболявам пак. И я кажете, при вас има ли грип? Има ли грипна вълна? Грипна вълна, ако се чудите какво е, това е грипа, който ме зарази мене. И 3 дена лежах на легло, не съм ял. Единия ден, помислете какво беше. Няма да ви кажа, защото ще ви стане гадно. И да. А пък сега, ако сте седнали на маса и ако го гледате това видео, особено той ще ви бъде много гадно. И да той няма да ви го казвам сега. Помислете и напишете в коментарите. Вече 12 минути е видеото. Трябва скоро да го свършвам, но не знам. Както аз реша. И какво да кажа? Дори друго не знам какво да кажа. Ами, добре. Това ще бъде. Сложете лайк на това видео, камбанката и subscribe бутона. Или ако не на български, абонирай се бутона. Да. Добре, това беше всичко от мене и до нови срещи. Чао, чао! Тези неща, които ви ги казах, ги пишете в коментарите дали искате. А сега тези неща, които вие ги искате, можете... Да, казах ви как ще станат, казах ви улица, етаж, град. Това е всичко за днес. Видеото не свършва и до нови срещи. Чао на всички мои приятели!